Здравейте! Една права колонка от само 3 мача с коефициент 5.50. Тя е за 5 януари, четвъртък. Трабзонспор срещу Гиресунспор е единица в турското първенство. Трабзонспор е шампион от миналия сезон, но шампион, който тази година се представя много по-слабо и съвсем очаквано според мен. Едва ли Трабзонспор има силите и възможността да направи няколко поредни силни сезона. Стигаме един такъв сезон на десетина години и повече. Демирспор и Истанбулспор е единица отново. Казах ви в една от предишните прогнози, че домакините от Адана Демирспор правят супер сезон. Четвърти са и са в постъпите на върха. Могат с нови 3 точки да се понаместят още по-нагоре. И една единица от кипърското първенство. АЕК Ларнака срещу Пафос. Единица на коефициент над 2.50. Само тук отбелязвам, че първите 3 тима на върха в класирането са с равни точки по 37. А АЕК Ларнака и Пафос са втори и трети. Или трети и втори, ако трябва да бъдем точни. Това са два от трите отбора, които са с равни точки, т.е. това се явява дерби. Аз си мисля обаче, че домакините са много по-стойностни отбор и ще спечелят. АЕК Ларнака, между другото, няма много дълго време загуба. Има само една в последните си мачове от АПОЕЛ Никозия, който пък е въпросният трети отбор с равни точки. Така че всъщност това е за тази права колонка. 5.50, поглежда отново първенството на Кипър. Супер, супер интересно. Давайте, там има изгодни коефициенти и понякога букмейкерите пускат лек фандък, защото може би не от най със сигурност разпространените и залагани първенства, но пък има какво да се намери там.